Каква ти беше мечтата? Какво искаш да станеш като беше малък? Зависи колко малко. Те мечтите постоянно се променяха. Първата ти мечта. На всяко малко момченце винаги мечтата му е да стане футболист на първо лице. Така. После зависи с какъв спорт се захванеш. Сега, времената бяха такива, че спортувахме. Ти бокс, сестри. След това почнах бокс, но преди това бях футбол и като почнах бокс, вече исках и боксер сега, нали? Въпреки, че бях по-на години, бях 16-17 годишен, като почнах. Юноша. 17, да. На младежи почнах направо. И там вече се насочвах към бокса. Иначе след бокса мечтата ми беше, като малко много се закамвах на нашите и на всички. Некой ден ще има много пари, ще видите. А ти в какво семейство идваш? Смисъл заможно или не? Какво работят? Да. Ами майка ми е в чужбина и баща ми винаги са били в чужбина, като бях малко на 6, бяха заминаха. Майка ми още си е там, какво прави? Къщи оправя, чисти, като камериерка нещо от този род. Баща ми тук таксита караше, такива работи. Да, а кой те гледаше тебе? Баба ми и дядо ми. Тоест ти си Сам се израснал с баба и с дядо. Да, с баба ми и дядо ми. Какъв е плюс и какъв е минуса на това родителите ти да не са близо около теб според тебе? Плюсът е, че си позволяваш много повече неща да правиш. Като простоти, нали, смисъл нямаш толкова дисциплина, въпреки че аз имах, защото си ялах и песници на времето. В смисъл, по мое време това звучи се едно преди новата ера. Да, смисъл с по-възрастни хора, като израснеш, нали, баба ми, дядо ми, били са ме с колан, прямо като направя някаква страшна беляса. Това не е похвално, ама не е и за оплакване, защото трябва така са дисциплинирани. Да, различни. Защото много хора казват, и моите баба и дядо са казали, ние едно време имахме си начин за възпитание. Да, в смисъл не са ме били на лягане на ставане, случвало се да си изям, зависи колко съм прекалил, да ме ошамарат някой път с колан. Имах им уважението със сигурност. Баба ми и тя си ме възпита, изучи ме как се вика. Бях отличник, докато тя си ме такова. Кой клас беше отличник? До четвърти. До четвърти. Ти направо си ги убил до четвърти клас. Пак си е постижение, какво? Абсолютно така е, да. Кога ти беше първата двойка? В четвърти клас. Не, може и в трети да е била всъщност. Май беше четвърти, ще излъжа. По човек и общество май беше нещо такова. Това е история, да. Да. Случва се са. Аз не съм парадирал никога, че съм умен или че съм бил силен ученик. Според мен си природно интелигентен. Има разлика, нали, училището и живота. Нали. Да. В училище как се справиш и в живота. И оценките общото не ми бяха толкова важни. Мен ми беше важно да завърша. Това е. Колко парадоксално понякога се получава, двойка джи стават отличници после в живота. Това си е такова. От едно време се говори. Слаби ученици и в живота са отличници. Това е хубав пример. Е така. Да, смисъл не е задължително, но отличници, защото аз имам от моят клас от гимназията, дето са завършили с пълно 6, дето имаха много потенциал да се развиват и така нататък, дето в момента работят ниско платена работа и не се развиват.